trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a funky dope track, jump back. И здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 9S1, a.k.a. Venom Dungeon, a.k.a. Venom McCloud, a.k.a. BZE, a.k.a. Venom McCloud от Dungeon, a.k.a. Dungeon McCloud. И това е епизод на Dungeon Hunt. И сега тук е тъмно. Допреди малко, абе, какво ми така? Гледахме с Парко, The Immortal и Шпацията малко. Да, Шпацията обаче се насра. Той много, много се насра, що разбра, че гледаме Friday. Ние сега си правиме киномаратон. Много готино. Значи, всяка вечер си избираме, всеки от нас избира един филм. Аз избирам един филм, днеска аз избирам филм. Утре избира с Парко, други ден избира Immortal и така и се редуваме. Всеки ден избира някой по един филм. И го гледаме всички заедно, в смисъл, пускаме го всички едновременно филми и гледаме, коментираме, докато го гледаме, смееме се. Ето аз днеска избрах петък 13-ти и беше готино. Та нека сега се върнем тук на това. Некой ми беше казал, че много неща съм пропуснал. Спокойно, те не ми, за какво са ми тия? Мене ми е презуя за тия глупости. И да, господа, това е секция лайна, любимата ми секция. Тук има най-якти неща в секция лайна. Тук му взема една диамантена кирка за всеки случай. Добре. Както казах, може да викате Venom Dungeon или Dungeon McCloud. На по-кратко. Имам 7 айрон, си го взема с мене. Чая да легна с пим, защото съм майка видео. Защото съм готин, обаче мене ма стават. Йей! Малко ми се спима. То клип няма ви казвам в колко часа съм го снимал. Просто ще остана без коментар. Така че ще ви оставя сами си. Няма ви сам предполагат. Въобще се занимайте тя глупости! И скоро ще започна на някоя нова игра. Сега не ма спойвам на коя игра ще бъде, обаче ще бъде много готин игра. Само негрите играят на такива игри. Демек ще бъде нещо уникално. Така. Тук са правим е така. Взимаме. Абе, не искам луден панкове. Така, добре. Добре. Та между другото съм намерил един дънжен. И сега трябва да намеря само още един, спирам тия епизоди. Така че, о, лапис. О, още лапис. Тук става лапис центъра, баго. Не, че ми трябва лапис, само си го събирам. Някой да не каже, пропуснал лапис, не го видя. Както каза, тук идеята е повече да събирам, да търсам дънжен и не толкова събирам ресурси. Тоест, ми е презуя дали ще пропусна едни два диаманта или едно-две лапищата. За колко съм надолу вече? Баго, 18... Бати... Аз ще стигна до Bedrock. За тези вас, които не са виждали Bedrock, сега ще видят. Това Bedrock е най-жалкото нещо в всички игри. Викайте му жалкия камък. Камъка на жалките или може би въобще нещо не му вики, това си е Bedrock. О, редстоун, yes. Не че ми трябва редстоун да има, нека съберем. Добре. Не стигнах ли вече до Bedrock, бе? Ебе, дай ми сега, вече съм до Bedrock. Bedrock, това е... Това... Значи сега ще покажа как да се тества дали кирката ви е готина. Заставате също Bedrock и почвате да го чупите. И... Стойте така, докато не го щупите. Добре, това върши просто една шегичка. Bedrock-а не се чупи, дай ми господа. Ако някой се хвана тази шегичка, значи пич и играе Minecraft от доста скоро. Да, и Bedrock-а е така направен, за да се ограничи мапа, смисъл. За да има някакъв лимит за копаене надолу.
Все пак всяка игра си има някакъв край на някъде. Освен, в смисъл Майнкрафт на дължина и на широчина. Имам пред под хикс и Z координати. Въобще не се занимавайте, няма край. Това е научно доказано и няма край. Просто автоматично всичко се генерира автоматично. Не като на Counter-Strike маповете да са така някакси предварително готови. Примерно пускаш един мап и винаги пуска един същ. Пускаш друг мап и винаги го пуска същия. Тук пускаш мап и пуска ти някакъв рандом. Всичко е рандом тук, дами и господа. Ние сме рандом пичове, дами и господа. И това тук някой ме пита как се прави, ще обясня как се прави, но е просто. Опа. Ето затова трябва си носите брат от вас. Не само защото мога да убиете негри. Да, е, верно е. Във филма Петък 13 един негър го убиха с брат, това не беше. Та значи ето гледайте, сега слагам тук левър. Долу слагам редстоун, както виждате, видите ли редстоуна. И тук слагам 3 репитър. Един е така съм ги настроил, а това тук са пистани. И просто... Много е лесно, не знам просто... как го обясна, но е елементарно, това е по най-елементарния начин да се направи. Между другото разбрах, че съм объркал равината, ма верно съм объркал, аз изгледах после клипа. Ма ти жалки деца. Ма трябва да чакам тук да спре да вали дъжд поне. Нека в пич ме пита, ще... да, сега тук ще ви кажа някои интересни неща. Нека в пич ме пита... в коментар ли, вика, докато си отишъл, всъщност, когато си позира клипа, не си срал наистина. Еми, не знам да то. Не знам дали съм срал и аз. Не бе, наистина, сериозно, тогава бех до туалетната са. И аз съм човек, все пак, не съм железният човек да сера в костюма си. И той после да го абсорбира и да летае! Аз не съм Тони Старк, е. Добре, и сега верно, познайте за какво ще позирам клипа. Две причини. Първата да спре жалкият дъжд, да вали. И втората да отида до едното място, дами и господа, шпацията ще се горде с мен. Така, тук съм и както виждате, дори камерата не съм е мръднал, тук в дъжд да се е скъсал да вари. И... добре. Също така искам да кажа нещо много интересно, което се сетих докато бях... докато бях до това място, сеща се кое място. Кенефа. Сега сетих, че... Minecraft BG е много голямо community. Community е общество, така се каже. И затова много се радвам. Minecraft BG вече почти 3000 човека сме, точно. 2900 и нещо сме. И искам да кажа, че всички тези 2900 човека, деца в групата, това са поне 60% от всички геймплей, коментар, мейкъри, които са в България. И затова се радвам много. Радвам се, че много хора са зарибили покрай мен, покрай всички клипове, които правим с Bay Creatures, са се зарибили да играят Minecraft. И не само Minecraft, всякакви други игри. Че имат интерес да правят клипове и то не за пари, ами просто за забавление, както по принцип всеки трябва да прави според мен. Защото ако не правиш клипове за забавление, ако не се забавляваш, докато правиш клипове, това не е... Няма смисъл от това, разбирате ли просто. И така е. Просто... Ако започнеш с целта да печелиш пари, просто няма как да преуспееш. Трябва много да уважаш това, което правиш. Да... така ето. Можем да легнем вече. Да, но се гордея всички пичове, които са в Minecraft BG, всички... които правят клипове постоянно и качват там. Само ще помоля да качвате само Minecraft клипове, защото има голяма работа с модераторите и трябва... Не можем по цял ден да висим в групите да одобряваме клипове. По принцип, когато влезна, гледам да одобрявам по много клипове наведнъж. И не ми е приятно да маркирам клипове, които не са на Minecraft и да ги трия постоянно. Така че, ако може, добавите само на Minecraft клипове или... клипове свързани с Minecraft, а не някакво моето интро и такива глупости. Или геймплей на Team Fortress, примерно. Какво става, Creeper? Нещо се питаме, излъжиш, бе, смешка, гледай го. Той си мисли, значи, той си е помислил, че ме е залъгал. Бати смешник. Ето е равината, ето тази равина, за която май ставаше въпрос. Става ли е равината? Че аз не бях ли тука, пичове? Нищо е батали ме. Аз бях тука.
ама то е разделената. Ето защо. Ето. Верно, разделена бе. Добре. Зомби, което не гори. Класика в жанра. Окей. Тук е някакво зомби нещо. Брато. Хо, седи грей се, бе. Какво тук нещо се напрегаш? Сега мой не е някой от въпросите ви да отговоря, така или иначе няма фопра. Така че ако ми гледате постоянно клиповете и сте ми задали въпроси, мога да чуете някои от въпросите. Значи не помна никнейм, помна въпроси. Така че значи най-често задаваните ми въпроси са: даваш ли IP за нещо? Значи пичове, сървърите, в които снимаме клипове и така нататък, ние ги хостваме само за да снимаме клипове там, разбирате, просто ние хостваме сървъра за 10-15 минути и снимаме си клипа, спираме сървъра. Ние просто не го пускаме, защото няма смисъл да го хостваме постоянно. Също така друг задавам въпрос ми е: с какво снимаш? Това е много интересен въпрос, с какво конвертираш? Еми, принципно снимам с Fraps. Това е елементарно. Сега някой ще ме пита как да... NPC Villages. Някой ще ме пита как да снимам повече от 30 секунди. Значи има два варианта. Единият, влизаш в сайта на Fraps и оттам си теглиш Fraps-а и после си взимаш платен акаунт, което едва ли някой ще го направи. Така че сега послушайте по-разумния вариант. Влизате в zamundo.net и теглите Fraps 3.40 и не знам си коя версия, Retail. Що пише Retail или нещо такова? Значи това е нормална версия, може да си снимате колко си искате. Значи сега, клиповете ви ги разделя на всеки 4 гигабайта. Щом стане 4 гигабайта, го разделя в друг клип. Това е много удобно според мен. Така няма нужда аз да ги разделям клиповете, те автоматично се разделят на части. Това е много удобно според мен. Според някой не е. Но за да съедините клиповете в един... нека ги разгледам тия неща. Ще ви трябва някаква програма за обработване. Дори Windows Movie Maker върши работа. Всеки го има на компютъра. И просто ги съединявате клипчета с Windows Movie Maker и конвертирате. Ако искате някоя по-добра програма, нали, с малко повече функции, това е Camtasia Studio. Тя е много лесна, но е много добра. Защо отивам дори тук, аз не знам. Може би разгледам... се отсъдат. Абе, много се отсъдаме. Колко се отсъдаме? Тук има някакво... то камено. Тук имате ебати пичовете. Аз ще ви викам пичовете от... някъде си. Добре. Сега има една идея. Тук някак трябва да имат мина тия пичаги. Мисля да ползвам тази мина. За да търса. А може и да не я ползвам. Добре. Това е голяма тази пещера, че... Абе, така като гледам, май е голямичка. Та, за какво говоря, бе? За клипове? Да, може Camtasia Studio да ви свърши работа. Според мен много е лесна. Аз много време работя с нея. И честно казано, я препоръчвам и мисля, че върши по-добра работа, отколкото други програми, като примерно Adobe Premiere или Sony Vegas. Това е лично мое мнение. Имам предвид, че програмата е много лесна, по-лесна в сравнение с Adobe Premiere и Sony Vegas. Някакси много удобен дизайн има. Не е нещо сложно. Не казвам, че Sony Vegas и Adobe Premiere са много сложни, но за някой начинаещ може да са сложни. Сега сетих за още интересен въпрос, който са ми задавали. С какво си правиш интро? Значи, програми за интро ще ви препоръчам. Cinema 4D, която е много добра според мен. Може би най-добрата за правене на интрота. Защото, нали, ги правите 3D, може много неща да добавите. Върта се в кръг вече. Също така добра... програма още
Adobe After Effects, разбира се. И ако не знаете как се работи с нея, имам клипове, в които показвам. Yes, правя си реклама. Но е така, наистина правя клипове как се работи с After Effects. И ако искате, може да ги погледнете, в описанието ми съм, има линка към тях. Много са стари, но си вършат работа, аз си ги ползвам понякога, когато забравя някаква работа. Добре, сега ще излезе от тази пещера, че не ме кефи, не става за нищо. Този епизод не знам дали нещо свестно ще правя, освен да отговарям на въпроси и глупости. Да плямпам, ама... Нали винаги трябва да има такъв епизод, който да говори някакъв глупости. Добре, друг въпрос, който съм ми задавали, се сещам. Как да влезна в Baby Creatures? Това е много често задавам въпрос. Не само на мен, ми може би на Спарко, на абсолютно всички. Значи, не може просто така влезеш в Baby Creatures. Това е трудно, как го обясним. Защото напоследък ние имаме нова система за приемане на хора. И тя е... не приемаме хора, които ни се молят да влезнат в отбора. А които... Ние е така просто, както казах, Minecraft BG одобряваме всички клипове, което означава, че почти всеки клип, който сме одобрили, бива прегледан от някой от нас. Значи, и ако видим някой, който прави доста качествени клипове, хубави, с добър коментар, има умения, опит, разбира се, го каним. И ако иска, може да влезе, ако иска, да не влиза. Това си е негово решение. И да, то, като цяло това е нашата нова система и мисля, че е много по-добра от преди, както беше 50 клипа. То пак е така да е, за да приемем някой, пак използваме подобна аритметика, нещо такова. Но този път, който ни пусне кандидатура, вече не е ясно за какво става просто. В смисъл, ако някой ни пусне кандидатура, не го... Абе, няма значение, бе, сванахте идеята. Та, въпросът беше, че... Трудно се влиза, бе, че трябва да правиш добри клипове. Ето, обавец, но ме кефи са. И сега какво? Рейп ли искаш, моето момче? Абе. Аз съм Джейсън. Е, това не трябва да го правиш. Това не трябва да го правиш, приятелю. Ха, нещастник. Ха-ха-ха. Добре, са... Чакай се, трябва да намерим някакъв начин да се защитим от тия изроди. Тук ще бъде добре. Може би ще трябва да използваме кола за торчове. Не, може би ми ще трябва. Цветенце в горичка, yes, такова да е в... Остава нещастник. Крипърите са най-големите нещастници, да ми господа. Обаче предишната анимация им беше по-готина. Самото гърмене, самото звучение беше по-готино. Сега са ги направили на някакви смешки. Добре, сега какво ще да казвам още? Имах много неща за говорене. О май гай! Не. Добре, жив съм. Жив съм. Пържола. Тя не помогне. Е, това е тъпто в нови Майнкрафт. Умирам. Гъджа съм. Добре. Това мислех да рейч квитвам. Окей, жив съм на половинка кръв, това беше негърска ситуация. Някой ще каже, че това било късмет, аз ще кажа, че това беше песимистизъм, което няма такава дума. Та сега да продължим с отговарянето на въпроси и така нататък. Ако имате някакви въпроси, задавайте ги на лично съобщение. Ако може да не се отдолу под клиповете, това е малко тъпичко. Аз принципно лично съобщение почти всички ги чета. Въпросът е дали отговарям на всички, не. Ако някой пич ми пише на шльокавица на латиница, въобще не се занимавам да чета глупости. Това... Абе не, в смисъл понякога отговарям да, ама малко е тъпо е така някакъв да ме
Дори да не си направи труда да се смени на български да ми напише нещо, то... Аз какво ще си правя труда да помагам? Но най-се дразня, когато някой ми задава някакъв очеваден въпрос, който мога да намери в Google, примерно, кой номер са ти гащите? Добре, не такъв въпрос, но да речем, не мога след в момента. Ама някакъв много елементарен въпрос, който в Google го има отговора, е примерно как се прави легло на Minecraft. Това е тъпо да задаш въпрос някой. Не, има Minecraft, Minecraft Wiki точно така. Пишеш там и гледаш. Има всички крафтвания. Това от мен ли е слагано отгоре? Само да знам ако може. От мен е, да. Окей. Okay. И дънжен номер 2, дами и господа, приключихме епизодите! Yes! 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 Добре. Радвам се. Радвам се, че най-накрая прекъснах епизодите. А вие сигурно се дразните малко, но успях за някой епизод да намеря два дънжена. Това е много добре. Окей, дами и господа. Стига, бе, нещастник. Стига, аз тук се опитам епизоди да приключи, той ми се спамва. Аре, GTFO. И ето, взехме някакви готини неща. Се опитам да излезе по негърския начин. И да, това беше края, но сега ще продължа този епизод, няма го спирам. Ще бъде малко по-дълго другите желкари. Сега най-готиният начин да се правите на пичове е така. Ебе. Добре, достигам до... Да ще видя до кога достигам. Това не е на добре. А може би е на добре, да. Само да някакъв изрод тук ме репне, защото ще стане лошо. О, не съм се... О, не съм се отдалечил много, това е добре. Но много... Тук много се отсайма, бах ти изродското. А някой мога ми кака къде ми е къщата. Добре, открих два дънжена, епизодите свършват. Радвам се за което. Не се радвам, честно казано. Това според мен са най-успешните ми епизоди, които някой съм правил. И най-готините. Само да не ме рейпнат тия изроди. Защото после ще викна Дънкан Маклауд, е единствения, който мога ги привие Дънкан Маклауд. Добре, Бей, от тук е Спайдермен, ало! Гледай ги, някакви джинджери ми гонат. Гледай го. Пах ти смешни. Добре, аре към къщата ми. Също така, много се радвам всички хора, които ми гледат клиповете. Гледам напоследък много интерес има към клиповете ми. И много хора, както казах, започват да правят клипове, геймплей, коментар, което много ми харесва. Радвам се, че в България вече това се развива. Да. И относно хейтерите, всички пичове, които се започват да правят клипове, не се притеснявайте. Не се притеснявайте от хейтери, това е съвсем нормално, винаги трябва да има хейтери. Без хейтери няма комьюнити, няма общество, няма скелети, няма жакузита. Его е, то просто... Просто какво коментирам от гръмна. Стига гърме, бе, фойерверки, разбирам, че пускаш, ама чак пък толкова чай се паузирам за малко. Нещо много ми цепи, сигурно ми свърша рам памета, аз пък рам памета, памета на компа. Свободната памет. Та радвам се, че се развива камионито и не се присъняйте от хейтерите. Те са леко жалки. Много жалки. Просто ги игнорирайте, не бъдете внимание. Да. И... Ако ви казват, че сте едно лайфър и спокойно. Всички знаем, че всеки трябва да излиза навън. Това е нормално. Всеки го прави. И аз излизам навън. Това, че седа пред компютъра с няколко часа повече от тях. Повече от тях не значи нищо. Сега, какво да излезам навън,
и да седа до 2 вечерта да се пребера. После в Пирогов, Син Сити, Ала Бала, Галена, това е тъпо, нали знаете. Колко по-добре според мен се седа в нас, съвсем спокойно е така. Вместо седа навънка се напия малко глупости. Няма смисъл. Това само го казвам като съвет, защото няма смисъл се занимавате с разни простоти, само се правите на големите мъже. Защото знаете, че големите мъже принципно са Хорейшо и Чак Норис. Така, нека сега подредим всичко. Секция лайна, дами господа. А, любимата ми секция, само шестове. Добра, Коко Бинс. Взимам Коко Бинс, това е най-голямата лайна. Окей. Това е лайно, това е лайно, това е лайно. Това не е много голямо лайно. Добре, събрал съм толкова много гънпаудър, аз толкова... много гънпаудър нещо. Лайна. Уж градинка ще га си направя, ама няма си правя градинка. Не, също мога напишете коментар, ако искате да правя оцеляване на този епизод, няма да е Dungeon Hunt, ами да го продължи като обикновено оцеляване. Тоест Minecraft оцеляване сезон 2, така че помислете, напишете коментар, ако искате. Сега ще оставя така, просто ще поговоря малко. Ако искате ме слушате, ако искате не ме слушате, какво става Creeper? Ще говоря за гейминг, така нататък. Относно нещата, които говорих целият епизод почти. Значи, обещавам, че щом станат 3000 човека в Minecraft BG групата, ще направя специално видео, в което снимам как сера. Е, ще гон се, няма да направя такова видео. Но ще направя някакво специално видео, няма казвам сега какво е, но просто станат 3000 човека в Minecraft BG, очаквайте скоро някакъв мега тъп клип от мен. Секция лайна, тя ви очаква, дами господа. Друго нещо щях да кажа. Верно бе. Абе, я кажете какво ви се е паднал от баницата с късмети, ако сте пускали на Коледа такова. Ако сте имали баница с късмети. Защото принципно знам, че понякога на нова година, понякога на Коледа, зависи. Има хора, дето на нова година, някой на Коледа. Така че ако на Коледа сте имали баница с късмети, пишете какъв късмет ви се е паднал долу. Или ако сте имали питка с стотинка, принципно това много често става, дали ви се е паднала стотинката от питката и така нататък. И също така препоръчате ми някакъв филм, който да гледам. Искам да е екшен, много готин екшен, обаче да има някакъв негър във филма и да той да прави мега готините неща. Да речем, че е като някакъв филм с Самюел Джаксън. Да ме пуши за всеки филм. Добре, какво ще да кажа. Нямах идея, какво ще да кажа. Гора глупости вече. Добре, слизам долу. Добре, нещо интересно ще да кажа. Забрах какво беше. Там ще да кажа интересното нещо, винаги забравям какво ще да кажа. Да. Снимал съм клип как пее песничката от Покемон. Обаче се чува дали го качвам, така че пишете дали го качвам клипа. Колко се кефите на Покемон, ако сте гледали като малки Покемон, пишете, че клипа. Той е много готин. Пее оригиналната песен от Покемон. Точно така. Сега ще разгледам малко World, тук няма какво правим. Няма да правим нищо сериозно, само ще се разходим малко. Също така, пишете ли съобщения, какви клипове правя. Виждам доста хора ми пишат съобщения на някакви игри. Някакъв пише беше дал на League of Legends идея да направя. Значи, наскоро наистина се замислих дали да направя клип. Обаче аз ви казвам, абсолютен ламер съм. И въобще няма смисъл да... Според мен няма смисъл да правя клип на League of Legends. Значи на Dota, може би малко мога да играя. А на League of Legends въобще... фу е това там бръчината. Въобще нямам си на идея за какво става въпрос. Но и че съм играл преди доста време League of Legends. Преди година и половина някъде. Може би повечето от вас, които в момента играт, тогава не са знали какво е това.
Е, разбира се, има прото е тигра, League of Legends 5 години още, когато не е излезло, да, ама все пак. Някакъв пич беше написал в коментар. Спомням си, това беше преди 6-7 месеца някъде, на един клип на Спарко. Спарко на първата нощ в Майнкрафт, мисля, че беше, не знам. И там Спарко казва от колко време играе Майнкрафт. И някакъв пич беше написал, аз играя Майнкрафт 7 години. Ето това е малко невъзможно, а? Бър, лизат. А, малко ми се спи. Важното си вярваш. Това е най-якото. Там си вярваш, всичко окей. Е, това е тук е много красиво как е направено. Трябва да го взривиме за зафъза стайл. Това с някакви дървета, бе. Ниша, разгледам още малко урода, че ме кефи много. Летяща почка, yes. Между другото, мислех начин на Call of Duty 4 да снимам. Call of Duty Modern Warfare. В смисъл, обикновено да си Modern Warfare. Аз не, доколкото спомням и ако вие си спомняте, в Baker Richard Steve бях започнал епизоди, но нещо ги спрях, не знам. Защо ги се отказах. Много мисля, че ми лагваше и много... Не можах да ги конвертирам да са по-малко от 100 мегабайта клиповете. Тогава знаете какво беше. И затова спря да ги качвам. Сега вече няма ограничения, знаете. Така че... Мои 3 часа снимен клип, е това само мога да правя, ако искам... Ако искам, мога това го направя един клип, обаче... Че го разделя част, защото много време се конвертира. Не, също няма голямо значение. Да го направя един клип. Ще го направя един клип, ако той толкова искам. Аз сега вечерта ще го оставя се конвертира и сутринта, като съм се събудил, вече е конвертирано. Ще към 3-4 гигабайта. Изкачваме се тук към тази планина, да видим за какво става въпрос. Разгледам World of Old, готино. Така, добре. Значи... Между другото имаме някои DSB Crishers. Започвали сме някои проекти, но... Значи... Имаме един проблем с Hotel Doom 4. Трябва да заснеме едни сцени наново. И затова се бавиме с качването. Бъдете търпеливи, ако може. Ще има Hotel Doom спокойно. Само да спойлна, няма да има още много епизоди. Това ще са последните епизоди на Hotel Doom. После ще видите какво започваме. Значи имаме някои идеи. Сега няма да ги казвам, защото знаете за какво става просто. Още сме ги почнали, вече някой ще вземе ги открадне. Така че няма... Няма да ги казвам идеите. Но може да направим машина в GTA. Ще бъде много готино. Както преди добрите стари кричър мувите с мене за Зафоза и Спарко. Които бяха просто класика. Когато още не бяхме толкова известни. О, яко. Когато бе кричър... Не ни гледаха много хора. И тогава клиповете... Не знам, някакси... Правихме ги от сърце повече. Повече се... Напрягахме ги правим. Повече любов вливахме в клиповете. И да, относно клипове сега добавя нещо. Значи... И не относно клиповете. За Steam. Сега сетих. Некой ме беше питал... как да си купа нещо от Steam? Значи има два варианта. Навършваш 15 или 16 години там. Зависи, не си помня точно колко бяха. И ти правят една с нова сметка в някоя банка. Правят ти дебитна карта Visa Electron и купуваш от Steam. И ваше ще ти вкарат там колко си, те си преценят пари или колко се разберете. Другия вариант, който мисля, че е по-добър според мен, защото няма нужда да се занимавате с нови сметки, а и може, нали, всеки да пазарува така. Вероятно майките ви, бащите ви им превеждат заплатите по дебитна карта. Може да ги помолите, нали, разбира се, с тяхното разрешение, да се разберете с тях, примерно, там. Ако им преведат пари или те си вкарат пари в картата, примерно, помолите да ви дадат номера на картата и, нали, там други глупости, и вие си купувате по този начин. Това, разбира се, с съгласието на вашите родители, сега няма тук ви карам да крадете кредитни карти и дебитни. Това е според мен по-доброто решение, защото
Това значи няма нужда от нови карти, може да са на 13-12 години дори и пак може, нали, да си купувате игри. Разбира се, разрешение от родител и родителска дебитна карта, която трябва да е Visa Electron, MasterCard или нещо такова. Или да, тези двете и още едно имаш. Точно така. Ще отида после оттам. Друго. Друго не ще кажа. За клиповете ли ще казвам нещо? Ще казвам за клиповете пак. Да, за клипове ще казвам. Значи, един съвет от мен, точно така. Значи, не правете клипове за бройка, Това не е умно според мен. Значи, вие дори да имате 10 клипа, пак ако са ви интересни клиповете и има хора, които имат интерес да ги гледат и правите качествени, като на пепунски клиповете, това да не е Dungeon Doll, това да, или аз съм се скачвал. Като на пепунски клиповете, разбира се. Пак ще имате много интерес и няма да е нужно да качвате клипове толкова много. Но, разбира се, ако качвате клипове, гледайте клиповете ви да са хубави, да имат добро съдържание. А не да са просто е така за колко да има някой ги гледа. Аз в момента да правя нещо подобно, колко да има някой ги гледа, ама... да. Иначе препоръчате ми, ако има някакъв пич, който се интересува да плаща на някакъв пич, който прави геймплей, клипове с коментар, да, може да му предадете, че аз си търся спонсор. Да! Не, шегувам се просто. Шегувам се. Не ми трябват пари. За какво са ми? Добре, се изкача тук. Добре, не знам за какво го снимам това в момента. Просто глупости правя в момента, ще го спра след максимум една минута. Просто говорят разни неща. Аз за клиповете, гледайте ги, правите с удоволствие. Правите клипове на това, което на вас ви харесва. Е, сега, примерно, ако някой ми каже, снимам на World of Warcraft, аз не снимам, защото World of Warcraft, играл съм го, разбира се, но не ми е интересно и... разбира се, гледайте това, което на хората им е интересно да го снимате, но ако не ви е интересно това, което на хората им е интересно, това няма да е интересно. Това няма никакъв смисъл, но е така. Окей, това е много готино форма. И като цяло е това всичко, само да отида сега до това, до моята си къщичка. Значи, друг съвет. Ако ще ползвате Camtasia Studio за конвертиране, конвертирайте в Web. Значи сега ще ви кажа защо не в HD. Web конвертира в каквато и да ви е резолюцията на клип. Значи дори резолюцията бе 600x480 там какво беше, пак клипа ще ви се запази в толкова. А когато му конвертирате в HD, ви отнема повече време, за да... Защото в HD задължително трябва клипа ви да стане 1280 на 720. Да речем, вие сте снимали клип в 1024 на 768. Клипа ви ще бъде пребан тотално, като резолюция, сплескан. И плюс това ще ви се конвертира повече време, докато се там регулира резолюцията. Така че... Web е според мен по-добра. Аз винаги в Web ги конвертирам с Camtasia. Друга програма, Adobe Premiere, както казах, тя е много добра. Но е малко сложничка според мен, така че ползвайте си Camtasia или Movie Maker. Друго, какво да кажа друго. Сетих се. Значи търса някой... много сериозен човек. Значи като говоря сериозен човек, нямам пред някакъв дето... сега казва, аз съм сериозен, има два клипа и така нататък. Значи търса някой много сериозен, като партньор. Значи търса, ще правя нещо като... Не точно школа, ами... ще се опитвам да помагам на новите геймплей коментатори, които правят геймплей, да получават повече гледания, което означава, че да речем вие сте започнали да правите геймплей клипове, имате
към 20-30 клипа, които са с добро качество, вие си коментирате на тях и си качвате редовно, примерно един път в седмицата или там колко си прецените. И идеята ми, ако има някой от вас, който има желание, нека ми пише лично съобщение и с него мога да направя някакъв епизода на Майнкрафт или някакъв клип на Майнкрафт. По този начин се надявам да помогна за гледанията на профила му и така нататък. Но това става въпрос само за хора, които са наистина сериозни, не за някакви, дето просто искат да са по-известни. Да. То не, че никой не иска да изведе. Абе, няма значение. Добре, довиждане, с тия сток съм стигнал глупости. Просто пишете коментари, всички глупости. Съм гледал този клип, в този клип. И това е довиждане до следващия път. Надявам се ви е харесало това. И що говоря винаги довиждане до следващия път, като господина по китара е. Аре, чао.